ОП-ТВ. Фото и видео за снимане на сватби, балове и кръщенета. Качество и цени без конкуренция. Всякакъв формат, снимки и плакати. Запис от видео VHS, касета на DVD. Телефон за контакт 0893 790707.
даде благословение, като обесили смъртта, даруй на вечен живот. Радвай се, благодатна Богородица, Дева, защото Тебе изгря слънцето, направи Христос, Бог наш, който почитава милия мрак. Весели се те, старче, Той никога се прегърна, освободите на наши души, дарящ на възкресение. Господи се помоли, Господи помилуй. Господи Боже, наистината от Твое име, и от името на народите Твой Син, Светия Ти Дух, възлагам ръката си върху рабинята Ти, Радка, върху раба Ти Недялко и върху раба Ти Димчо, които се удостоили да прибягнат към светото Ти име и да се запазят под заслона на крилете Ти, устрани от тях старата моя заблуда и изпълни ги с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познаят, че Ти едничък си Бог истинен и единородният Ти Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух. Дай им да постъпват по всички Твои заповеди и да ги пази угодното на Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще заживее чрез тях. Запиши ги в книгата на живота си и ги съедини с стадото на наследието си. Нека се прослави върху тях светото Твое име и името на възлюбеният Син, Господа нашего Исуса Христа и на животворящите Твой Дух. Нека очите винаги милостиво гледат към тях и ушите Ти да чуват гласа на молбите им. Развесели ги в делата на ръцете им и във всичкото им потомство, за да Те величаят и да Те се покланят и да Те славят великото Ти и възвишено име и да Те хвалят винаги през всички дни на живота си, защото на Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя и славата на Отца и Сина Стидни, сега и винаги и в веки веков. Амин. Извиним от Тях всеки лош пичен дух, който се скрит срени сърцето им. Амин. Изгони от Тях всеки лош пичен дух, който е скрит срени сърцето им. Амин. Изгони от Тях всеки лош пичен дух, който е скрит срени сърцето им. Амин. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение и на всяко корыстолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола, и направи ги разумни овце на светото стадо на Твоят Христос, почетни членове на църквата си, съсъди осветени синове и дъщеря на светлината, наследници и наследница на царството Ти, тъй като преживеят по заповедите да запечатат печата неповреден и оваргат дрехата незапетнена и да получат блаженство на светиите в царството Ти. По благодат и милосърдие, човеколюбие на дарованите си, когото си благословен заедно с Пресветия, благ и животворящ Дух, сега и винаги и в веки веков. Амин. Бъде сега насам, на запад. Ти ще отговаряш. Сега се обръща. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангелското му служенско горство? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангелското му служенско горство? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангелското му служенско горство? Отричам се. Отричам се. Отричам се. Отрече ли се от Сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от Сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от Сатаната? Отрекох се. Така духни на главичка. Духни и плюни на него. И закуи три пъти така долу. Само Сатаната. Обърнете се на Исуса. Продължаваме да се съчетава с Христа. Съчетава се. Съчетава с Христа. Съчетава се. Съчетали се с Христа. Съчетава се. Съчетали се с Христа. Съчетава се. Съчетали се с Христа. Съчетава се. И вярваш ли в Него? Вярва в Него като в Цар и Бог. Вярвам в Него като Цар и Бог. Сега ще прочетем символа на вярата. Вярвам в един Бог, Отец и Държител, Творец на небето, на земята и на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден и сътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и съплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе раснат за нас при Понтия Пилата, и страда и бе погребан,
и възкръсна в третия ден според писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царство не ще има край. И в Духа Святаго Господа Животворящия, който от Отца изхожда, кому се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една света Вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение, въпрощаваме греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетава с Христа, съчетава се. Съчетах се. Съчетава с Христа, Съчетах се. съчетава с Христа. Съчетах се. Така. И поклонимо се, сега наведи главата и ще повтаря се мене. Поклоням се на Отца Поклоням се на Отца и Сина и Сина и Света Духа и Света Духа. единосъщна и неразделна Троица. Единосъща и неразделна Троица. Тигни глава. Благословен Бог, който иска да спасе всички човечности, на познай сега и винаги по-помен. На Господа се помоли. Господи, помилуй. Владико Господи Боже наш, призови рабите си Недялка, Радка, Недялко, Димчо, за светото Твое просвещение и удостой ги с тая велика благодат на светото кръщение, сними от тях вехтостта и ги обнови за живот вечен, изпълни ги със силата на Светия Твой Дух за съединение с Твоя Христос, та да не бъде вече чеда на тяло, а да бъдат чеда на Твоето царство, по благоволение и благодатни вярваните Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги и във веки веков. Амин. Благословено царство Отца и Сина и Святаго Духа ни е присно веки веков. Амин. Господи се помолим. Господи помилуй. За милостивствен живот се помолим. Господи помилуй. За мирно цели свято Синствие Божие, за рождовички Бог се помолим. Господи помилуй. За този свети храм, за них чрез него с вяра, поповени страх Божие, Бог се помолим. Господи помилуй. За високо просвещенич наш митрополит и за честното презрител, за дяконство представители църквен кръжки, Бог се помолим. Господи помилуй. За благочестие Христо в наш народ и воинство му, Бог се помолим. Господи помилуй. За да се освети тази вода, силата единствените Дух, Господи се помолим. Господи помилуй. Да се спрати благотворен сборен по Святото Йордано, Господи се помолим. Господи помилуй. За да бъдава чудесна свръхестествената Троица, Господи се помолим. Господи помилуй. Да се посвети спасението на разум, благочестеността, да слава Духа, Господи се помолим. Господи помилуй. За да се окаже тая вода, прогон ще ги поварен за наснание на Господи се помолим. Господи помилуй. За да станете и се кръщава тая вода, достойна за нетление от царство, Господи се помолим. Господи помилуй. За ти, които свещени спасени, Господи се помолим. Господи помилуй. Да се окаже силови и дъщеря на свят на Син Свещного, Господи се помолим. Господи помилуй. За да става страстните участници в смъртта, спасеницата нашия Бог, Господи се помолим. Господи помилуй. За да могат те да запазят от повършение учението, като чисто непрочно страшно, небеса нашия Бог, Господи се помолим. Господи помилуй. За да бъде тая вода за тях, баня на тленето тучник, който е дрих на тленето, Господи се помолим. Господи помилуй. Господи, благослови нашето мнение, Господи се помолим. Господи помилуй. За да бъдат избавени те и всяка скръбния беда и нужда, Господи се помолим. Господи помилуй. Застъпи се за нас, спаси ни, помилуй, запази Божие с Твоята благодат. Господи
Пресветата, пречиста, благословена славност наша, Богородица, Дева Мария, нека сами себе си един други все на живот Христа, благодатте. Тебе е Господи. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела. И нямаме достатъчно думи да възприем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела. И нямаме достатъчно думи, за да възприем Твоите чудеса. Защото Ти, който си приел по свое желание и в битието от всичко от нищо, и със своята мощ държиш твърта и с Твоят промисъл управляваш света, Ти като си съставил твърта от 4 стихии, с 4 времена си обвенчал годишният кръг, от Тебе треперят всички разумни сили, Тебе възпява слънцето, Тебе слави луната, Тебе посреща звездите, Тебе слуша светлината, от Тебе тръгнат бездните, на Тебе слугуват изворите, Ти си прострял небето като кожа, утвърдил си земята върху водите, Ти си оградил морето с пясък, пролел си въздуха за дишане, ангелските сили на Тебе служат, архангелските ликове на Тебе се покланят, многооките херувими и шестокрилите серафими около връзката стоят и летят, от страх пред непрестъпната Ти слава закриват лицето си, защото Ти, бидейки Бог неописуем и безначален и неизразим, дойде на земята, като прие образ на раб и се уподоби на човек, тъй като по сърдечната си милост, Владико, Ти си не стърпя да гледаш човешкият род измъчен от дявола, а дойде и ме спаси. Изповядваме благодата и възвестяваме милостта, ни крием благодеянието. Ти спаси рожбите на естеството ни, освети девическата отроба в раждането си. Всичката твар възпява на Тебе и явилия си, защото Ти, Боже наш, се яви на земята и живя с човеците. Ти освети йорданските струи, като изпрати на тях от небето пресветият си дух и изтроши главите на завезелите там змееве. Само Ти, човеколюбиви царю, сега и дойди и чрез слизането на светия Твой дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюбиви царю, и сега дойди чрез слизането на светия Твой дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюбиви царю, сега дойди чрез слизането на светия Твой дух и освети тая вода. И дай благодата на изкуплението, благословението на Йордан, направи извор на нетление, осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от болки, гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломишещи за създанието Ти, защото призовах чудното, славно и страшно за враговете Твои име, Господи. Да се крушат познака на Твоя, да се крушат сърповожда, писател, да се съпротивни сили. Амин. Да се крушат познака на Твои през всички вражески сили. Амин. Молим Ти се, Господи, отстъпят на всички въздушни и смътни призраци, да не се укрие в тая вода, тъмен демон, нито да се изкръщаването зъл дух, който подчинява потъмнение, мисли за бърко на ума. Но Ти, Владико, на всичко направи тази вода, да бъде вода за изкупление, вода за освещение, очистване, пътя дух, разслабване около, прощаване за решение, просветна душата, пане на възраждане, обнова на духа, дарба на осиновение, облекло за нетление и за на живот. Защото Ти си рекал, Господи, умийте се, ще бъдете чисти, махнете зланите от душите си. Ти си ни дарил всички възраждане с вода и дух и Ви се го читая вода, да се пресъкрещавате в нея, за да отходят ветхите човек, който изтлява пред себе Бога, се обличат нови, който се обновява по образ Създателя си, тъй като се срасна с подобна смъртта Ти, възкръщени да бъдат участници в възкресението Ти, и като опазят дара на Светия Твоя дух и въздадат залога на благодата да получат наградата на Божието призвание и се причастят към природите, които са написани в небето, Тебе, Бога и Господа нашего Исус Христа. Що на Тебе подобава слава, чест и поклонение, заедно с безначално Твоя Отец, Спасителя, Богиш, Твой дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Мир на всички вас.
Преклоните главите се пред Господа. Съборете се, да. Владико, Господи, Боже на отците си. Значи направо, чуем да Бог на мреца. Когато ние се пускаш... тук си малко се като така да стане пак. Ман се Божия любиня, радка селена радост. В името на Отца и Сина и Святого Духа му за изцеление душата и тялото, за да слуша вярата. Дай ръцете на тебе. Обратно. Твоите ръце ми сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Мана се Божия раб ми дялко, селена радост. В името на Отца и Сина и Святого Духа му за изцеление. Спокойно, да не нормално. Изцеление душата и тялото, за да слуша вярата. Дай ръцете. Твоите ръце ми сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Моля се Божия раб Димчо, вселена радост. В името на Отца и Сина и Святого Духа за изцеление душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце ми сътвориха и устроиха, за да ходя по стъпките на Твоите заповеди. Къде каничката? Там бе, там. Но стоят стрелни. Да видим, има необходимост. Слаги. Кръсница хвани за дясната ръка. Като ти каже, 3 пъти се влиза и се излиза. Влиза се с десния, като ти каже. Десния крак, после левия, двата крака вътре и 3 пъти се влиза. Аз ще ти кажа. Кръщава се любимата Божия Радка. В името на Отца. Точно. Амин. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин. Амин. Чувствайте късно. Искаш димчето ще попаш. Дръпни нататък. Тук няма да го повече, защото тя са сандалите ли? Може да се обуваш това. Попие ги да се обуваш, защото си ги помазваме. Дай хърпата сега на дялото. По същия начин. Така, стъпи. Като ти кажа. Кръщава се ръвен Божие дяло. В името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин. Амин. Да малко му зави краката, да не се обува, защото ще... защото е чека. Той задига, не може да се късно. Кръщава се Божий Димчо, в името на Отца. Амин. И Сина. Амин.
от него Евангелие. Честито, кръстница. Да, те да се получи. Тук може да само да четам летото за миропомазването. Спасителният страх пред Тебе опази душите им в чистота и правда, тъй като благоугаждат във всяко дело и слово, да станат синове и дъщеря на небесното Ти царство, защото Ти си наш Бог, който мило и спасява, и на Тебе слава отправяме с единородния Твой Син, Светия Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Печат дара Духа Святаго. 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 Амин. Взете така ги служа. Печат дара Духа Святаго. Амин. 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 Кръстница, дай кърпата на ръка. Печат дара Духа Святаго. Дай една кърпата. Няма че ти се една. Хайде да завърши. Така, сега кърпите като... Аз ще завърши. Кърпите като ги изперете, ще ги спаркнете водата в градинка, на цветята, на чисто място. От върва на градинка, защото има мирото си тия, трябва да се намално. Изпирате ги и спаркнете ги водата в градинка. Днеска няма да ги къпите и целувките така, по главата. Целувките по главата няма да ги къпите утре, защото са миро помазани. Мирото да не стича в канала, защото това е с кръста, влизало е с ръцата. Така да имат сили да се борят за врага. Той е невидим, но така, обоя се. Остави трябва по-добре да ги сбърза да бъде. Аз като го помажа, за може да Печат дара Духа Святаго. Амин. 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 Първо ще знаеш къде си. Печат дара Духа Святаго. Амин. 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 Може да се обува. Печат дара Духа Святаго. Амин. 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 И после да се обяви един. Поглед се ревете Божи рад, князявата Димч. Греха на праведното на Отца и Сина Святаго Духа. Амин. Многомилости е Христе Божи, нашите кой са дъсните, който да дадете подаяние. Ела да не полезе се с него. Каниш. Ето кърпачки. Заедно се обоете ги. Ще се нещо такова, ще се измеши се. Мисля се. Ще тръгнете на обоете.
Запакуйте ги. Хотел тебя промыслить, Боже, нужно жертву за спаси нам. Не съм гледаш, може да се гледаш от тях. Това дай на. Така ще ви държите прави, да не се хапнете. Кръсницата зад тях. Ние ще вървим с отеца напред. Ти искаш да носиш това? Добре, може. Не го дам. Ти во Христа крестiste ся, во Христа облекосте ся. Алилуя. Во Христа крестiste ся, во Христа облекосте ся. Да внимаваме. Братя, всички ние, които се кръстихме в Христа Исуса, в Неговата смърт се кръстихме и тъй ние се погребахме с Него чрез кръщението в смъртта, така както Христос възкръсна от мъртвите чрез славата на Отца, тъй и ние да ходим в обновен живот. Защото ако сме сраснати с подобието на смъртта Му, то ще бъдем съучастници и на възкресението. Като знаем това, че векият наш човек е раснат с Него, за да бъде унищожено греховното тяло, та да не бъдем вече роби на греха, защото който е умрял, той се е освободил от грях. А ако пък сме умрели с Христа, вярваме, че ще живеем с Него, знаейки, че Христос, веднъж възкръснал от мъртвите, вече не умира. Смъртта няма вече власт над Него, колкото до това, че Той умря веднъж за греха, а колкото до това, че живее за Бога. Тъй и вие считайте себе си мъртви за греха, обаче живи за Бога в Христа Исуса нашия Господ. Алилуя, алилуя, премудрост, просто слушай се Твоего Евангелие, мир се. И Духове Твоему. От Матея, Святаго Евангелие, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Внимаваме, в онова време десете ученици отидоха в Галилея на планата, дето ги забива Исус, и като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, да го рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята, и тъй. Идете, научете всички народи, като и кръщавайте в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи.
подари на рабите си изкупление, които са съкръщени за жизнен живот. Само воля да се яви на сърцето на ръцето ти, опазището на вярата им. Милосия разуми, запази в тях, дрехът на някой се облекне, с коня път не потопажат от них. Поводта се духовно печат, не повреден, като виршно се към тях, към нас милостно усърдие, защото е благословено и посъм словето Твое, на Отца и Сина Святого Духа, сега и винаги во веки веков. Амин. Мир на всички вас. И духовите му преклоните главите се пред Господа. Тебе, Господи. Облеки се Тебе, Христа и Бога наш, летевнето на своята лъжа, пази ги да останат и творими борци, също ние, като на апостол, нажършвате тях и нас, и изпълните на винесто, ще бъдете ви краеш, околните и Христо милост, Спасените, слава праваме, безначално Твой Отец, Святия Благиш, Твой Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Оправдан си, просветена си, осветена си, умилища си, оправдана си, осветена си в името на нашия Господ Исус Христос. Амин. Вие се кръстихте, вие се посветихте, вие се миропомазахте, вие се осветихте, вие се обмихте в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Господи, те помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който по своята благост се осветил околотата на купи град, благословите му да си, нека се знаковите им благословението Ти. И както чрез пророка Самуил се благослови Царя Давида, благословят на дневните Радка, ръбъци Недялко, ръбъци Димчо, чрез ръката на мене грешни, слизайки на тях, че Светия Твой Дух, защото като достигна на Божия Царството на това слава и да видите Иерусалимите блага през всички дни на живота си, що Ти е подобава всяка слава, че се поклони на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги във веки веков. Махам, по-да виж писаците. Така не пак. В името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святого Духа. Амин. Амин. Значи тук пишете името, датата, днескашната дата, кръщението, месеца, годината и си ги давате. Там на майките, на родителите ги дават. Техните коси се превръщат, може на едното ще подгърнем там. Искате сега може да поимате, докато си. Постоява се Божия Недялко в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святого Духа. Амин. Амин. Постоява се Божия Димчо в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святого Духа. Амин. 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 Така. Това е за щитам. Помилуй нас, Боже, по великата Твоя милост, молите човек, помилуй Господи, Боже се молим за Боже се молим за високо просвещение нашето добротворник и истински събратя. Боже се молим за Твоите Божия здраве и вяра и мир. За това запазим при всички дни на живота и на благата чрез създание. Всяко молитва, само Боже се молим за здраве. Боже се обвиня Дженка за възпредницата й, защото си милостив, защото Дух Те раздава славата на Отца и Сина Святия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе, Боже, упование, слава Тебе. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всяко веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благо. И живоданите се изволят Йоанн, нашия райски Сын Христос, истинния Бог наш, внутрен пречисти по Своя Матери, сила честна, от тогаща от Христа, стих славен си, по славен наши непосне, Методий Кирила. Святаго Благоверен царя Бориса, изменшего Климента, Христ Полушего Творца.
помощ нашего Иоанна, постановил, от вас нашего Николая, Христос Меликевич, от вас стихи правим, Отец Святиман, всех святых, помилуй спасет нас, яко благ и човеколюбец. Амин. Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Вы все правите Божий, радка и дел, любим, любим на Отца, и Сына Святого Духа. Амин. Это как сам, тут не надо. Это как. Внимательно там. Зад меня, когда говорит. После църкви се успява все, което Божий, радка и дел, любим, любим на Отца и Сына Святого Духа. Амин. Сега отпускаш Твоя раб, влади според думата си, защото ще видяха Твое спасение, що се приготвил, като всеки всичко народи се от нас, за спасението на всички станата на народ Израиля. Амин. Духнете се всичките и лайте да целуваме тия икони, че се това изпреди. Тия иконите. Другите учениците. Ти може да ги... Майките им къде се дърсите, нещата на гръбата. Да ще да ги вържава вътре. Те ще дойдат с мен и ти ще застанеш пред вратата. Така, преди стълбче. Само ученицата. Айде на сте. Преди там пред вратата. Пред вратата. Пред вратата. От днеска тези хубави деца, братчета и сестрича са православни християни. Трябва да знаем, че в умиването на купела се умива и първородния грях, който има още Адам и Ева. Също така се дава един невидим ангел, пазител, който пазва, закриля, наставлява доброто. Кръстницата става вече духовна майка. Тя има задължението да ги възпитава, да ги наставлява в православната вяра, а тя от своя страна започита и уважава своята кръстница. Кръстницата отива на имените дни, там, когато дялото стане ден радка на Рождество, Димчо, когато е родина. Да, така. Кръстницата на гости. Кръщелниците на Коледа и Великден на гости на кръстницата. Така. Може и по другите време, там Значи трябва да знаем, че малките деца до 7 години, той колко години? 7. Точно 7. Значи до 7, може до 8, нито постят, нито се изповядат, причастяват се. Значи на литургия, неделен ден на празници, когато свещеник служи литургия, свещеника с лъжичката към 9 пълна ще дойдат на служба, там където живеете, не знам където, църква където има, и ги причастяваме. Трябва да не са яли, да не са пили, на гладно, на жадно и дават драгоценната кръв на нашия Господ. Отива колко не, това е самата кръв за телата, за душичките, за телата. А тя трябва вече да пости, да се изповяда, да се така напред. Това е за 8 години вече, но шоцето е така. Това са най-големите неща, да се причастяват. Да се живи здрави, да се бъдат много послушни, ученолюбиви и да растат духовния живот, да станат така чисти, като ангели, като бъдат в Царството небесно. Това е целта на християни, да влезе в Царството небесно. Ето виждате, тук всичко е изписано с светии, които са угодили на Бога. По различен начин. Бил си
отряза главата, друг това не знаете. Историята, чели сте житията и сега са вечно при Бога. Няма ден, час, тогава да види милион, а няма безвремие и зато и ние трябва. В Царството Небесно има много домове. Така, подготвени са за нас, но ние трябва да положим усилия. Царството Небесно казва се насилно се ограбя. Така че трябва да полагим усилия. Така, заповядай. Те са общо така, но ще се четете, не? Жалко. Те са три различни, ще ги сменят. Така, аз ще светя иконката, вие може да се почерпите. Сега днеска петък, постно, така. Постно бе, което расте. Сряда и петък постно. Утре може да се вържи, но сряда и петък, не, петък, знаете, Господ Христос разпънат на кръст, разпети петък. През годината винаги петък. Има определени петъци, когато са пости, но по принцип са пости. И да са растителна храна. Така че, знаете, където има мляко, така и ця, нали? Това са вече влажни храни от животински характер. Така, чулчите, така по главите, кърпите, разбрахте, изпирате ги водата в градинката, утре ще ги кърпите и ще им се радвате. Така.